Малко мамо да се е напиш, господи. Добре, здравейте на всички, аз се казвам Андрей, съм представител на Заедно в час и в следващите 5, 6, 7 до 8, 9, 10 минути ще ви представя какво представлява Заедно в час и защо сме тук. А преди всичко искам да благодаря страшно много на организаторите и по-специално на Светлинаков за това, че ни покани тук и че също така имаме възможност да се представим в рамките на Lighting Talks. И също така ще ви задам няколко въпроса. Колко от вас са чували за Заедно в час и знаят нещо? Супер. Някой иска ли да сподели какво знае? Мерси. Добре, това е най-добрата инициатива за вкарване на млади хора в училищата като учители. Супер, благодаря. Добре, а някой чува ли е за софтуни? Кока за кофе? Някой да обясни какво е това. Аз знае, някой може ли да каже защо съществува софтуни и с какво се бори? Корупцията. Без знаков. Без знаков. Там, доколкото видях на банера, пише за качествено образование. Това е и една от основните и най-важни цели на Заедно в час. Както може би много от вас предполагат, проблемите на качественото образование в България не стартират и не приключват с висшето образование, а могат да се намерят още в първи клас и съответно стъпка по стъпка градират, за да могат да стигнат и до 12-ти клас и университет. Добре, сега ще ви помоля за още едно нещо. Още едно нещо. Ще помоля тази част. Здраве! Така. Айде! Здраве! Едно шчил виски поставя. Аз скрия виски. Сега, за да можем да иллюстрираме какъв е точно проблема на качеството на образованието в България, ще помоля тази част от залата да се изправи. Коя? След отпотеката наляво. Моя ляво, ваше дясно. Така, представете си, че сега с едно щракване на пръсти ние решаваме, че тази част от залата няма възможност да прочете и осмисли един най-прост текст. И това ние го решаваме и съответно те ще получат добро образование, ще бъдат добре в живота, ще се оправят с изпити, ще могат да влязат в университет. А пък останалата част няма да може. Това справедливо ли е според вас? Да. Не. По-скоро не. Е, у нас група мисля, че са съгласни. Тъмно-зелените от дясно, а? Това, което ние смятаме е, че е несправедливо в България да има разделение между хората, които получават и имат право да получават качествено образование и тези, които нямат. И лошата новина е, че реалността в България е такава, че има точно такъв тип разделение. Според едно международно изследване на PISA, на Организацията за сътрудничество и сигурност в Европа, в България над 40% от децата в нашата страна са функционално неграмотни. Над 40%. Това означава, че те не могат да разберат, да прочитат един прост текст. И добрата новина е, че Заедно в час работи за разрешаването на този проблем и причината за това ние да сме тук е това да ви кажем по какъв начин ние разрешаваме този проблем. И това е като привличаме млади, мотивирани и най-амбициозни хора да станат учители за 2 години в училищата, в които има най-голяма нужда от вашето въздействие. Сами предполагате, че това е едно доста предизвикателно начинание и че трябва да се работи не само с учениците, а и с учителите, с родителите на учениците, с директора на училището и с цялата общност, за да могат да се подобрят резултатите в училището и да могат те да бъдат по-мотивирани и да имат повече възможности. И именно за това, начинът по който го правят, те са с поставяне на високи цели и с подкрепата на Заедно в час. За 2 години от програмата, първото нещо, което се случва е, че всеки един преминава през едно интензивно обучение, което дава възможност да се структурират уроците така, че да се постигат по-високи резултати.
по модела преподава и като лидер. В рамките на целите две години на програмата всеки един получава допълнителна подкрепа, има работа с своя личен бизнес ментор, който му дава кариерни насоки за неговото бъдещо развитие и участва в допълнителни проекти, които развиват уменията на учениците. И също така, добрата новина е, че вече 55 души преминаха през програмата, а още 88 в момента са в програмата, първа и втора година, в програмата на Заедно в час и те ще се увеличават. И в момента сме в кампания по привличане на нови участници, до 10 ноември е нашият крайен срок. И това е една от причината да сме тук. Ако вие смятате, че можете да допринесете съзнанията, които имате, и че можете да кандидатствате в едно такова предизвикателство, в една такава програма, можете да кандидатствате на нашия сайт заедночас.bg до 10 ноември. Първото нещо, което има като условие, е вие да имате завършена бакалавърска степен, но не е задължително да имате педагогическа правоспособност, тъй като едно от обученията, които се добиват през лятото на подготовка преди 15 септември, е именно за придобиване на педагогическа правоспособност, която заедно с Пловдивския университет добиваме, тъй като сме партньори. Второто условие е това, както повечето от вас тук, да сте успешни в това, което сте развивали до този момент. Да сте показали отлични резултати, независимо дали в университета или в професионалното си развитие, и да можете да въздействате и да имате ангажимент за това да въздействате върху учениците в България. И, както споменах, до 10 ноември е крайният срок, така че или вие, или ваши приятели и познати, ние ще бъдем изключително благодарни, ако насочите и към хора, които са от вашия сектор или от други сектори, които биха имали мотивацията да кандидатстват. Който от вас има желание да научи повече, ние сме там с колегата Майя, която е там в ъгъла и маха. И също така, всеки един от вас може да се запише на един лист там с контакти и да, нали, независимо от това дали искате да кандидатствате или просто искате да научите повече информация и съответно може да се поговорим малко повече. Ако имаш това, ако имаш желание да помагаш на деца, а нямаш практиката, това си ръжда? Ами не, защото има много проекти, които може да се включите, и точно това си говорихме и с друг колега тук преди малко, преди да започне тази част от представянето. Има много инициативи, които може да се прилагат и да се развиват и всеки един от учителите, тъй като сами може да прецените, че не само се преподава, ми се развиват най-различни умения и най-различни проекти, така че имаме един списък, в който всеки учител споделя какви са инициативите, които и съответно към тях може да се включат доброволци да участват към това. Тоест проекти, споделяне на знания, кариерни опции, например, за учениците, всичко, което ви сте натрупли, което може да споделите с тях, може да... Няма да се да отговоря с въпроса на колегата, смисъл, ако имаме желание, може да се разделим, ние не сме имали кой най-какъв. Обикновен двойкаче. Проблема, ако нямаш, вижда, ако не е проблема, ако си двойкаче. Проблема може да помогне на началните, смисъл, отвори да върши клас тези ученици. Как си трябва да се спрят мене кой ден. Ами, като цяло начин това се кандидатства с подаване на кандидатура. И там се описват не точно, нали, успеха, това, което си преминал като CV, се описват нещата, които са свързани с мотивацията, с начина, по който искаш да помогнеш, с потенциала, който имаш да помогнеш и се търсят отлични резултати, но те могат да бъдат в различни сфери. И затова казах, нали, може да бъде академично, може да бъде и съответно професионалната сфера. Значи въпросът беше дали е фултайм енгейджмент през двете години. Да, фултайм енгейджмент е, тъй като всеки един от учителите е преподавател в училището, следва по около 20 часа на седмица. И допълнение към това и има обучение, което се случват периодично. Работа с координатор и съответно повече внимание се отделя на извънкласни дейности и планиране на уроците. Но съответно за това, освен всичко друго, има и допълнително възнаграждение, което е към... 20 часа на цивилизация.
Браво!